Тук съм да си поговорим по една много нашумяла тема в моят профил, а именно Student Finance заемите и защо аджеба аз не съм казвала, че те се връщат. Днес ще ви обясня няколко важни неща, като започнем от първото, а именно, че лоун, дами и господа, англичани на територията на Англия, IK, българи в университети, лоун значи заем. Ако вие не знаете, че лоун значи заем, изначално защо изобщо ще ставате студенти? И без да слагам никаква цензура, ми писна да се занимавам с глупаци, които не разбират бъкел английски, но искат да крадат от държавата и после аз съм им виновна. И веднага ще ви обясня няколко условия на Student Finance и какво значи той. От вас е нов тук, здравейте, аз съм Румяна, занимавам се с записването на студенти вече 2 години и то доста успешно. Най-важното нещо, което трябва да знаете, когато искате да бъдете студенти тук в Англия и имате статут на пребиваване, е, че в Англия ви се отпуска два вида заем. Единият заем е tuition fee, който е таксата покрита от Student Finance към университета, а другото е maintenance loan, които са пари, които влизат във вашия личен джоб в продължение на 4, 5 или 6 години, а вече дори и още 6, защото може да записваме и за втори бакалавър. Тоест, ако вие сте завършили, може да учите пак и пак ще ви дават пари. Хората обаче са много обидени, защото когато започнат да учат, изведнъж някой им казва, ама е така от нищото, че тези пари в даден момент от живота трябва да се върнат. И сега съм виновна, защо не съм го казвала. Казвам ви веднага как ще е от условията на Student Finance. Не винаги заема, който взимате от него, се връща. Има много причини, които може да намерите в gov.uk, поради които заема не се облага на връщане. Една от най-главните причини, поради които българите и другите хора, европейци, не връщат заема, е, че не си декларират данъците. Не си декларират приходите за годината, не плащат данъци и съответно Student Finance няма как да вземе пари от тях, ако те по принцип на хартия се води, че не работят. Сега, тук обаче идва проблема. Първо, ако вие 4 години отделите от живота си и вземете 100 000 паунда от Student Finance, аджеба, после, ако трябва да връщате по 100 паунда на месец, в най-лошия случай, от кога около 1200 паунда на година са ви проблем, след като вие 4 години сте прекарали в университет. Какво правихте 4 години? Какво правихте? Най-малкото, когато се запишете на университет, вие може да създадете контакти. Ходят хора между 18 и 59 години на университет. Всеки човек има бизнес. Всеки човек вече се занимава с него. Животът е толкова динамичен. Запознайте се с някой. Започнете нова работа. Дори и тази диплома просто да седи в шкафа, както седи при мен. Аз съм взимала Student Finance. Аз съм взимала 3 години обучение и финансиране. И съответно към момента живея в Дубай. Дипломата ми е в шкафа и в момента, в който реша да използвам, тя ще се признае много. Защо? Защото провайдера, с който аз работех, или по-скоро учех, е много добре признат в 30 държави. И затова е хубаво човек, когато иска да стане студент, да работи с адекватен агент, който да му обясни нещата. Какво ще бъде финансирането му, какво ще учи, как ще го научи, колко ще ходи и колко ще връща, ако ще връща. Кога Student Finance, дами и господа, се връща? Когато вие сте employee и изкарвате повече от 25 500 паунда на година. Тогава има типове студенти, пише си го в government и се смята според threshold и според вашата заплата колко пари на месец ще връщате. Като това в повечето случаи е между 30 и 100 паунда на месец. Ако сте в България, 90% от хората дори не връщат финансирането. Демек, повечето хора се завършват обучението, използват си дипломата в България и съответно като не са на максимален здравноосигурителен праг, те не връщат и пари към Student Finance. Надявам се това да отговорила на вашия въпрос, защо аз не споменавам, че парите се връщат, защото не винаги се връщат. Ако се преместиш в друга държава, която не се облага на данъци, също не се връщат. Така че се надявам да съм била ясна. Надявам се да съм била достатъчно искрена с вас и не забравяйте. Независимо какво ви предлагат на този свят, независимо дали ви звучи хубаво, чудесно, уникално, направете си проучванията сами, преди да се доверите на някого. Ако аз не изглеждам достатъчно достоверна, Government UK най-вероятно изглежда. И разбира се, бъдете разумни.